А това отгоре знака почитатели на старите градски песни и шлагери. Вие сте с предаването "Ако зажариш". Аз съм Бони Милчева и днес съм особено щастлива, защото ми гостуват вокално-инструментален състав
маргаритките от град Враца с ръководител Павлинка Георгиева. Благодаря ви, че сте тук и ще направим едно чудесно, така разнообразно предаване. Ето видяхме и с двама танцори, които ще танцуват. Следващата песен бързо е Катинар. Танцорите пак така бързо вие, нали ще танцувате? Как се казвате? Мария и Васил, бързо заемете така вашите позиции. Ето почвам аз да пея в този весел час. Две-три думи за мъжете ще ви кажа аз. Те се пратят пред жените, че са най-добри. Но помнете, мъж ли е, не ми го хвали. Аз познавам млада дама, крива си
пътуващите Мария и Васил. Така, а сега, Павлинка, ти ще изпееш една твоя авторска песен. Тя е "Студено е леглото ми без теб", но преди това, момичетата, веднага отидете да се преоблечете така, там, внимавайте, докато ти пееш, защото после имаме една такава сценка. Така, сега Павлинка, "Студено е леглото ми без теб". Студено е леглото ми без теб и този студ в костите проника. Душата ми е вече под лед, без обич, без мечти, отмина всичко. Душата ми е вече под лед, без обич, без любов, отмина всичко. Животът ти с мен се подигра, направи ме мечтателка голяма. В нощите те виждах аз до мен и обичта ми беше жива рана. В нощите те виждах аз до мен и обичта ми беше жива рана. Сънувах те с премрежени очи и карех аз косите ти в страча, но знаех, че с първите лъчи ще си отидеш ти и аз ще плача. Но знаех, че с първите лъчи ще си отидеш ти и аз ще плача.
една тук картичка, която ми подарихте. Благодарим ви, госпожо Милчева. Така че чрез Тивискат, град София, популяризирате и съхранявате старите градски песни. До нови срещи, това е от Маргаритките. Но най-вече ето тази тук ключа сол с такива хубави рози, които благодарим ви, ще ни красат студиото и искам най-вече да покажа една книга, която се нарича Летописна книга. Това е много хубав архив, Павлинка, защото аз зная, че ви от 13 години нали, водите тази група, зная, че печелите много награди и тук е описано, може би, всяко ваше представяне. Сигурно тук ще запишете за телевизия СКАТ, нали, в тази